Мислен, Макдоналдс, Плоди. Бях се на хубаво време. София тръгнахме на 13 градуса с мощен вятър. Тук вятъра не е фактор, обаче е студено и мъгляво. 6 градуса. Магистрала Тракия. Еми, добре да си в Плоди. Ето ги се правят колелца. На барак Белария. Като един виден изтъкнат повездач от столицата, не съм свикнал да съм предвижен по Белария. Марица. Е, че ми е интересно, бе. За огромна река. Кой си не мазяпа? И аз ви обичам. Жусе, кичи! Дай ли опарем, а? Маноле, 6 км Маноле. Сега си до сега такова каране съм имал, до тук съм минал 26 км с 24 метра денивалаци. Трафика вече се успокои. Две села след Пловдив и вече е читава работа. Сега можеш и мъглата да се махне. Ама не ще. Маноле, Маноле, има видеонаблюдение, Маноле! Мановско конаре, бе! Мановско конаре! Аз на къде съм, бе? Сигурно към Черпан. Да. Шишленци! Полицейски видеоконтрол! Тук е явно съм надясно. И тук е човек боко има, бе. Кои трактори? Белозем. Европейското село на Штъркелите. Ай, стига е! Аз съм е нещо, а? Ия, таранките живи. Това на къде трябва хода? Лево. Абе, аз на пътя ли съм? Обърках подбивката. Дай, там. Бърно село Болярино. Да. Е, ще се намериме, няма къде да избега. Нещо на гърцата било река. Не било път. Черпан. Ай, стигай. И аз съм за Черпан по диалите. Дай да фанем по мопа да има път. Опълченец. Цели 44 метра над морска височина съм изкачил. Е така, да нема никой. Ама слънчице исках. Слънчице! Черпан, бате. Ако нацелим да минем през център нещо за ядене или да си вземем... Ех, как бих познал една баничка. Или един дюнер. Или една пица. Тук ще да е центъра. Абе, аз на къде съм, бе? Олево. Тук си баница. Само табелки. Хората пият целата. Я ще пием. Попавам, тук трябваше да бичи на десни през някакви села, ама... Ракията чистине, мамо, стара, закъснявам!
появи се слънце на залез, бе. Градусите са още са 6. Но поне е слънчево. Получих сигнал, че пиенето нещо се бави. Така че резко трябва да намалим оборотите. Да не висим като мисирка, както най-мразим да висим. Седемнайсет километра! Тос, който падне в бой за свобода, не го жалеят. Жена се стъмба, бе, да се види. Нещо не си сметнах правилно нещата. Почувствам едно парче аварийно, ама... Не бех планирал да карам по тъмна. Ракитница! Богомилово. Както виждате, чага не слушам, но сега се подгрявам. Удри, бе, бате! Идвам в Стара Загора! Така, аз отдавна не съм на трака. А сега се отбих от главния път. Имам някакъв смътен спомен, че от тук ми навах за Великденски маратон. Стара Загора. Така, благодаря на вероятните ми географски ориентировачески открития. Съм на прав път. Вече мерише на пиене тук. Но се притеснявам колко ще издържа. Едно, две и резко под масата. Да видя как ще оцеля. Welcome, Стара Загора, welcome! Чуваме ли се? Чуваме ли се? Тук що пресеках табелка, добре дошли в Стара Загора. Дими в хотела, сега ще звъна да ги видя къде са. Другите ще звъна на Иван и така. Нищо. Айде, че съм на фарче, да се една ръка, май за джаз. Ей, това е положението. Колкото и да съм бавен, съм първата пиеница, която идва на мероприятие. Май стъпих на Бела алея, не съм сигурен. Аз не съм сигурен къде отивам. Къде е пиенето, бе, моите хора, е. Трябва още напред. Е, имам бири от мен. Очевидно съм в крайен квартал. Тук града изглежда много приятно. Светен, уреден, волейбол, баскетбол. Ево, ще вземем да живеем в Стара Загора. Помни колко приятно изглежда града, бе. Какво стана, бе, кеп? Къде е пиене? Няма си ли. Още малко. Много приятен град. Ще да е за лапчето за биричка. Днеска биричка, мисля, че няма да пиеме. Добър вечер. Сана бабич. А що не го отключи? Съгласен съм. Той Павчо отключи. Господруя Байконура, а? Майко Павчо отключи. Сама ще закара до вас, не? Бегас.